Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. Днес правя почти нощно слънчево споделяне, защото часът е много рано сутринта. И не за да ви представя тази красива египетска хавлия, която е една от любимите ми хавлии, изключително мекичка, изключително комфортна, с много красив десен, много хубави египетски мотиви. Обаче, всъщност, под хавлията съм скрила едно съкровище. И това е моето поредно съкровище. Това съкровище всъщност пак идва от африканския континент. И ето, вече го виждате частично, а сега е напълно. Хоп! Вижте. Каква красота! Сега ще го приближа, но не за да ми изръмжи. Искам да ви покажа, че това е поредният пъзел, който аз сътворих. Той е подарък за моя син, големият ми син. Специално за него. Тъй като той дълги години играеше с един Ник Лео. Ника всъщност дойде от костенурките Нинджа и от костенурката Леонардо, но изключително ме завладя този пъзел. Беше така, как да кажа, горе-долу лесен за правене. Както виждате, скъпи приятели, добра идея да се пренесем в Египет, а също и в мечтите си. И искам да кажа, че този клип го правя за моите големи фенове М и С. Те ще се познаят и да ви пожелая един слънчев, готин, почти африкански ден. До скоро! Обичам ви!